вълни далеч морето ни зове, отразени блясва слънчеви лъчи, нашите очи над вълните литват пламенни мечти. Аз гледам към морето, тези кораби, това слънце и се наслаждавам. Хора ме питат защо съм се върнал, защо съм върнал. И има само една дума, която мога да кажа, това, че кеф. За мен това ми е кеф. Толкова е красиво. Цял живот съм носил куфари напред-назад. И това е винаги било за добро. Иван Станчов пътува между страни и континенти повече от 80 години. Среща се с много и различни хора и носи навсякъде със себе си мощен заряд позитивна енергия. Той има харизмата и волята да променя живота на хората, до които се докосва. Но не само това. Той е човек с кауза. Каузата е България, а нейното сърце са децата на България. Самото му раждане в семейство на потомствени дипломати завърта колелото на дългия път. Бащата Иван Димитров Станчов е дипломат от кариерата. Влиятелната фигура в рода е дядото Димитър Станчов, личен секретар на княз Фердинанд, ръководител на мисиите на България в редица европейски страни и външен министър в правителствата на Димитър Петков и Петър Гудев. Дори за кратко и министър-председател. Аристократичен отпечатък върху фамилията слага съпругата на Димитър Станчов, графиня Ана Дюгрено. Артистичността и чувствителността си всичките 7 деца на сина Иван Димитров Станчов наследяват от майка си, американката Марион Мичел Станчов. Иван Станчов се ражда на 1 април 1929. Той е трето поред дете в семейството. Пътувания и премеждия бележат съдбата на децата на Станчови още от ранните им години. През 1943 отношенията на фамилията с царския двор охладняват заради антихитлеристката ориентация на бащата. Семейството е принудено да напусне България, бягайки от комунистите, които скоро след това идват на власт. Децата преминават с майка си през мизерията и опасностите на военновременна Европа. Остават за кратко в Швейцария и накрая се установяват в Съединените щати през 1946. Иван, или както му казват роднините Джони, завършва университета Джорджтаун в Вашингтон. Служи в американската армия, в българската рота на НАТО в Германия. Дълги години работи за корпорацията IBM. Прави кариера в Ню Йорк, Рио де Жанейро и Париж, където заема мениджърски постове в маркетинга и продажбите. През 1980 основава своя компания за информационни технологии Креста Маркетинг. Пътува непрекъснато. Политическите промени в България му позволяват да се завърне в родината през 1990 за пръв път след 47 години и да излезе като оратор на първите демократични митинги. През 1991 Иван Станчов продължава фамилната традиция и поема поста посланник на Република България в Великобритания и Република Ирландия. The President of the Republic of Bulgaria will say a few words, and I would like to thank him for having come all this way to see us in London. Той беше човек, който до голяма степен ни открехна, понеже стари връзки, контакти и те се отнасяха много уважително към него. И като посланник той представяше периода, когато изкара своя мандат, представяше България много добре, отваряше много врати, което все пак беше важно за една прохождаща демокрация. Аз го поканих за министър на външните работи в служебното правителство на Инджоа. И като външен министър той стоя също много добре
положи доста усилия, макар от начало, когато аз му се обадих по телефона в Шотландия, да го питам, той тък му обръщаше там нещо в градината. И казваме, аз имам сега работа. Викам, работа идва и тук. Разбира се, той с леко така чувство за хумор. Специфичното му чувство за хумор го каза. Нека все пак да се помисля и да питам и жена ми се. Аз имам жена, не съм съвсем сам. Тя има нужда от мен. И викам, добре, срока е до утре. И на другия ден, като се чухме, той казва да. He is a man of wearing many hats, wears different hats. He is very capable in many ways. He manages also to change into different personalities with the requirements of life. He has this way with people. He has a way. He's a great public relations man. He's not perhaps the best businessman, but he's a very good public relations man, and he is someone who has enormous communication with people, and he manages to make other people do wonderful things through him because of his energy, because of his dreams, because of his expectations of other people. So I think that in that way he is extremely successful as a man, as a person, and as a person to have worked with. Малко не съвпадат обичайните представи на хората за аристократа, който е с поведението си, с походката си, ако искате, се предават важност, тежест. За него тези неща са твърде формални. Той във всяка компания твърде бързо щупва бариерите и влиза в директен контакт с хората. Аз като отидох при кредица, първото нещо си казвам, какво ще й кажа, как не съм свикнал, как се говори с кредицата. Много мило, тя веднага откри разговора, как го си посланник, мога да питам нещо за този прекрасен костюм. И вече започвам и обяснявам, че дядо ми го е носил, вероятно, като е бил при нейния дядо. И така започвам, станахме така на приятна атмосфера. 3 седмици по-късно получих копия от писма, което моят дядо е писал на нейния дядо и вице-верса. Много, много мило от нейна страна и показва колко е важна традицията в тази страна. Аз винаги казвам, че има страни с традиция, както Великобритания, Швеция, Холандия, където, ако се говори за монархизъм, мисля, че има някакъв смисъл, защото народа реагира към тази традиция. Това му харесва на народа. Има народи, където тази традиция не съществува и ти може да наложиш и да парашутираш някакъв принц или крал, но някак си неестествено. Иван Станчов и наследниците на фамилия Станчови са сред най-големите дарители на Националния исторически музей. Тяхното дарение обхваща около 300 експоната и представя историческата памет за рода, пазена от няколко поколения в продължение на цели 2 века. Това е най-голямото дарение в музея за периода на Третото българско царство. Господин Иван Станчов дарява не само голяма част от това, което по пряка линия притежава за ценни исторически паметници, свързани с дейността на неговите предшественици в рода, баща му, дядо му, от времената на цар Фердинанд, цар Борис III и така нататък. Но той е убедил и целият род, който е доста пръснат, живее в различни точки на света,
да издирят между семейните вещи такива ценни паметници, свързани с българската история, и да ги дари на Националния исторически музей. Те ги изпращат на него, а той ги дарява на Националния исторически музей. Тоест, той извършва и това, което ние наричаме издирвателска работа в полза на Националния исторически музей. Но най-благородният принос на Иван Станчов към бъдещето на България е Карин дом. Семейство Станчови учредява фондацията през 1994 и й дава името на Карин, тяхна братовчетка, родена с церебрална парализа. Целта на благотворителната организация е да помага на децата с увреждания. За да създадат първия в България истински дневен център за деца със специални нужди, братята и сестрите даряват фамилната къща в морската градина на Варна. Тази къща бързо става средоточие на надеждите на деца и родители от Варна и страната. Защо хората даряват? Така, не е съвсем ясно, но има хора, които са възпитани по този начин. Сега Карин дом е най-популярният в България дневен център за рехабилитация и социална интеграция на деца със специални нужди. Всяка година 150 деца с физически и умствени увреждания на възраст от 3 месеца до 18 години идват за консултации и физиотерапия. Влизането в Карин дом може да преобърне представите за едно трудно детство. Добрите практики в Карин дом имат своите последователи в България. Специалистите там редовно обучават родители и професионалисти от страната. Така с годините името на Карин дом става нарицателно. То е известно като българската марка за успешно развитие на деца с проблеми в подготовката им за един достоен, независим живот. Човек трябва да е луд, да си даде къща, никой не си дава къщата. И аз им казах, не е така. Дядо ми прадядо ми от Свищов, дядо ми е роден в Свищов. И в Свищов има традиция за дарения. Дори се казва град на даренията. В Свищов има тая, мисля, че отчасти култура, религиозна традиция да се дари. И знам, че и съм го казвал преди, че прадядо ми е дарил и на школата, и на черквата, на читалището. Неговият зет създаде института Ценов в Свищов. От къде идва тази култура за благотворителност, не знам. Мисля, че е традиционно. Знам, че в нашето семейство винаги било така, специално в българската среда. И знам, че баща ми и чичо ми Никола, братя на дядо ми, са дарили бащината къща в Свищов на института, за да стане дом за бедни студенти. Другата къща, къща на чичо Никола, това е чичото на дядо ми, малко по-долу, сега е етнографски музей. Тя си още битова къща, много красива. Иван Станчов е дарител от особена категория. Той умее да създава общности. С годините неговите съмишленици се свързват в една разширяваща се социална мрежа. Така усилията на всеки един от дарителите на Карин дом се мултиплицират в полза на децата с увреждания в България. Thank you for supporting Карин дом. Thank you for all your help. Мерси много за това, което правите за Карин дом. Благодаря ви. There have been several companies that have been sponsors for a long time that have grown generally, but it's not the companies, it's generally as a personal link with Mr. Stanchov that he inspires people into being involved, and somehow you become involved without really having any understanding why you get drawn into this, and that draws in the companies as well. He is one of life's special people. He is the most honest and
diplomatic, if you like, person that I've ever met, and I'm proud to have said that I've met him, and I'm proud to call him my friend. Думата, която бих определила за него, това е вдъхновение. Именно, че той е почерпил вдъхновение, любов, доброта, които не познавам друг човек да притежава в толкова много и така щедро да го раздава и най-вече да заразява с това. Много се радвам за това, което с моите колеги тук сме направили, защото това е наградина за децата в Кариндом. Една градина, която ще им позволи да тичат, да върват и дори да са в количка, да някой може да бута количката и те да разберат какво е градина, какво е екология. Децата да може да разберат какво е мравка, какво е птичка, какво е чучулига. Има една площ, където те да сеят нещо, да видят как от едно малко семе ще излезе домат и да се занесат домата вкъщи. Мамо, аз го засадих, аз съм го направил. Моята философия е градинарство, това е моят спорт. И се чувствам много добре. И ако някой ме пита, ще кажа, да, правете го и вие, защото градинарството първо, че е приятно и второто е добре за системата. Всичко трябва да се движи, трябва да вървиш, трябва да седнеш, трябва да се наведеш, да събереш. И второто е, че дава резултат. Като правиш джогинг, тичаш нагоре-надолу, какъв е резултата? Гледаш градината, виждаш, че има цветя, които са красиви, след няколко месеца има картофи, домати и не мога да се оплаквам. Баща ми, голям философ, един ден ми даде едни семена, каза, засей ги и аз казвам, да, това какво са? Прилича на цветя. Той каза, да, това са цветя. Аз казвам, гледай, другите идват от университета, що не съдим нещо по-така интересно, картофи. И баща ми каза, ще се научиш полека-лека, че в живота имаш нужда и от картофи, и от цветя. И това съм си го запомнил и тук ще видите в градината горе има и картофи, има и цветя. Наследство, чудесно наследство от баща ми. The distinctive characteristic of my brother is his interest in helping people to become more unified, more interested in each other, more to help working together to produce something positive and healthy for everybody. In this particular case, in Karindom, he has made an effort to create an atmosphere to help people who have very few chances in future life, so that children with disabilities have a better chance of living happier lives. But one of the secondary aspects of this whole process of creating a place for these children that my brother, I think, has found a very important aspect. The secondary aspect is teaching adults, teaching families to treat their children with greater respect, even though they have problems. And beyond that, it's the creation of a group of people, teachers, who truly love their work because they love the children that they work with. Майка Тереза е писала, че един ден тя се срещна с един човек, който казва: госпожо,
Вие правите невероятни неща. Много съм впечатлен. Но накрая нищо не излиза от това. И ти казвам, защо? Защото това, което вие правите, е една капка в морето. И майка Тереза, голям философ, казала, по-добре една капка добро, отколкото една капка зло. Ние не сме ориентирани към една специфична религия. Тук имаме деца, които идват, които са християни, има деца, които са мюсюлмани, може би има евреи, не ги питаме. Това не е нашата работа. Нашата работа е да се опитаме да помогнем на децата и да помогнем на тяхните родители, които имат огромни проблеми. И наистина, тук са специалисти, които много помагат. И, разбира се, благодарение на господин Станчов, който е един човек с много златно сърце, просто нямам думи. Един много благороден човек, на който сме много благодарни за създаването на тази фондация. Благодарение на него децата ни имат някакъв шанс да се развиват. За мен Карин дом е един дворец. Място, където израснах и съвсем спокойно мога да го нарека свой втори дом. Бях на годинка и половина, когато постъпих тук и сега вече съм на 14. Много искам да се науча да танцувам валси. Добре, валс, но кой ще е мой партньор? И седя аз и си мисля, казвам така и така, кой най-точно би могъл да пасне за мой партньор. И отговорът изникна от само себе си. Господин Иван Станчов, моят най-добър и близък приятел. Ихар! Ихар, тук! Хората ми казват, ти си луд. Никой не си дава къщата. Ти си луд. Аз казвам, да. Канети пише в биографията си, в биографията за баща си, че той неделя излизал по улица да намери беден човек, да го покани на софрата, да го покани на обяд. И той бил луд. И да нодим и повече такива луди, да разберат защо трябва да правим нещо за други. Мисля, това е базата. Ако разберем това, мисля, че всички ще сме по-добре, по-щастливи. Отдавна съм решил, че ако някой ден си пиша биография, не че има нещо много важно в живота, но живота ми е бил невероятен и прекрасен, титълът ще е Хамал, защото цял живот съм носил куфари, наляво-надясно. Куфари за семейството, куфари за приятели, куфари за емигранти, които са пристигнали тук или там. Може да се каже, че пътуването е някакси отваря врати. За мен ми отваря врати и за приятели, които идват с мене. Врати към нещо ново, нови баири, нови страни, нови култури, цивилизации, езици. И на мен това ми е приятно и ми харесва да го споделя с приятели. Някак си хората да разберат повече за другите и чрез другите да разберат повече за себе си. Мисля, това е важното в живота.
сега отбеляза. С голям респект връчих най-високото ни държавно отличие на господин Иван Станчов, защото той остави наистина ярка дирия в българската дипломация, като наш посланник в Лондон, като специален пратеник и, разбира се, като министър, макар и за един кратък, но много важен и интензивен период в развитието на българската дипломация. Ще бъде грешка, ако пропусна, когато казвам своите думи на признателност към господин Станчов, неговата благотворителна дейност, защото той е един невероятен пример за това как човек може да се посвети на младите, на децата и особено на децата, които имат специфични проблеми с центъра, който беше създаден във Варна. Сърдечно му благодаря за това.